Доктор Тушев, след предишната ни среща получихме въпроси от пациенти. Виждам ясна кръв след изхождане. Какво е това? Ясната кръв след изхождане обикновено е симптом на хемороидална болест. За да се докаже това, пациентът трябва да се обърне към хирург за преглед. А опасно ли е кървенето при хемороидите? Кървенето не е животозастрашаващо, но то е перманентно и води до тежки анемии. Тоест, трябва да се обърнете към хирург за своевременно лечение. Имам поставена диагноза хемороидална болест. Това състояние временно ли е? За съжаление, хемороидалната болест настъпила веднъж, тя прогресира. Така че пациент, който има поставена диагноза хемороидална болест, трябва да се обърне към хирург за лечение и то оперативно. Има ли риск от усложнения при нелекуване? Усложненията са, както казах, развитие на анемия, излизане на лигавицата на аналния канал навън, което се нарича пролапс. Възможно е симултанно да се получи и анална фисура. Въобще все повече и повече симптоми с отлагането на лечението. Лечението с локални средства не помага. Какво да направя? Няма как локално да бъде повлияна хемороидалната болест. Хемороидалната болест е предмет на хирургията и се лекува с хирургични методи. С някои медикаменти, прилагани локално, могат да бъдат туширани част от симптомите временно, но това не е лечение. Благодаря ви, доктор Тушев. Както винаги, бяхте много полезен за нашите пациенти. И аз благодаря.